Кът сцена! Holy shit! Найчима! Рик! Флай! Флай! Здравейте всички! Това е Left 4 Dead 2 Custom Custom Map! Custom Bomb! Дами и господа! И тук сме с Влади. Аз вече съм снимал на това, спомни. Че само намаля. Ти снимал? Да, има китара между другото. Има китарейшън тук, ако искаш. О, ски! Кой си? Мога да ги избулим, аз съм CM Coach. Егри, мога да ги избулим ти от това. Ара, сега ще ги свърлим. Не взема молотовка, Това не е молотовка. Това не е молотовка. Я взема такова. Ето мърша, сто не мога. Да, да, това е Left 4 Dead 2, сега искам да се извиня, че не бях качил в събота, обаче просто цяла седмица бях в София. Не бях на село, утре ми донасят. Утре си се премествам изцяло в София вече. Изфърли го! О, ето китара, взех си. То предполагаме... Аре си го подавам това. Как? От другата страна, хой от другата страна? Как се мята? Е така, просто го държа. Омага, топа надолу. Окей, проблем трябва да имаме долу, там има зомби. Чай, аз търси да мога. Другата събота би трябвало да има клип. Воговете от морето вече ги имам абсолютно всичките и почвам да ги едитвам. Ще видим кога ще ги кача. Да, извинявам се, просто вече нямаше, просто бяха големи, не бяха в мен, нямаше как. Но вече обещавам, че ще ги видите воговете от морето. Със сигурност. Някаква голяма драма, докато ги качиме всичките вата. Верно ли това? Тук тази врата отваря ли седмица? Не. Едно тук сме, на столбището. Просто за газарик. Okay. Ето тук е така. Ени. Така има зомбита. Тиган. Този мап се казва Dice Scraper Redux 3.2. Йоп. Някакъв много див мап обаче. Оп. Да, това сигурно е някакъв къстъм мап, който някой съм играл. Верно ли това, някакви къстъм скът сцени, ала бала. Да, бе, всичко си има и не е някакъв много такъв задръстен човек. Защото принципно къстъм маповете са някакви много добре необмислени. Не са, вижте, няма ги коментирам. Защото мап е много добре направен. И е въправен печет, го измисля. Някакво странно е, защото ти снимаш на Тома, аз съм снимал на Тома преди. Дай, ти си снимал с мен, ама също аз не съм снимал на Left 4 Dead като цяло. Цифра време. Никога не си снимал на Left 4 Dead? Не, снимал съм, а при супер много време бях снимал с... С кой бях снимал? С Шпаци... С много хора съм снимал, с Шпаци съм снимал, с Immortal съм снимал, с... Не знам с колко хора съм снимал. Долу сме, долу. Дай. О, фак, бум! Оооо, дебак! Майко, нищо не виждам. Бомна ме, не виждам. Аз нищо не виждам. Шит, братле, някъде ме стеге. Опа, почвам по вас okay. Да стрелям. Окей, виждам вече. Яс, yes. Горе-долу. Ей, само умрем. Ще трябва да излезем навънка, защото тук си ба майка. Yes, фърлих мак седмица, да взема мак седмица. За тебе, окей. Okay. Виж ли мак десетка? Мак триска. Okay, за тебе има лайнар, окей. Мерси, че ме стрежа, коуч. Сори. Не, коуч. Аз пак коуч, аз съм коуч. Ти си коуч, бе. Взех му тувилка. Има такова. А, или пайбом. Аз ще взема пайбом. Пайбом. Си имам коуч. Тук не нещо спалния, малния. Че, нещо, няма ли път на тук някак? Ааа, няма тук. Надолу еш тук. Тя метна един пайбом тук. Диген севера долу. Чух нещо гадно. Какво си чу? Уоо, тук доста са насъбрали вече. Чух джоки. Да, надолу по стълбите сме. Аз съм вътре някъде, търся нещо, ма няма нещо. Тук мисля, че бяхме надолу по стълбите. Да, да. Да, защото не можахме да влезваме. Оле-ле-ле! Аааа! Ооо! Чарджър! Окей. Оле-ле-ле, изнесахме. Още се качат. Умрете. Аре. Ау. Е, защо винаги... Отвори врата. Тръгвам да стрелям по някой... Тя ме може да се отваря. Не може да се отваря. Защо винаги като тръгвам да стрелям по някой цел вън нашите чуми. Аз си жалко. Ясно така малко. Долу си. Опа. Чак, убихме. Headshot, bitch. Оу, фак. Ако нямаше ли нещо за улучване? Да, имаше нещо дълго това, не спомням си. Смелих. Да, има пилс, ще се ни за нищо идвам. Чай да му посвирим на тоа. Къде
къде бяхме тук? Реално това тук е съм. Много крипи място. Та идеята на този къста мап, той е цяла кампания. Че, искам удара, бе. Идеята тук е да се скачим догоре до най-голямата част на сградата. Един вид. Минава къса. О, чейнсал, чейнсал. О май гад! О, фак! Бас, съвсем мене трябва да оцелва, човек. Не знам, ама... Аз просто ще бекам. И мене ме оцели. Много малко нещо. Нещо ме бутна на някъде, човек, нищо не виждам. О, о, фана ме Джон Сина, човек. Чакай. Опа, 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 Джоки. Къде? Е, убихме. Окей, амо... А, фак! Стива, бе, лата, за какво? Глей, още едно! Къде идват тебе, майка ви грозно? Има снайпер, обаче никой не играе снайпер в Left 4 Dead. Абсолютно никой не играе снайпер в Left 4 Dead. Трябва си някакъв ебати хардкор да го играе. Трябва си много крайно, бе. Много крайно. Трябва да си файерче да играеш с снайпер в Left 4 Dead. Верно е това. О, зек сатира. Или... Че са тук, къде сме? Аз, мисля сме на... Да, ето аз намерихме къде сме. Да, да сме. О май гад! Опа! Това го чух. Какво намери? Абе, не искаш да знаеш, бе. О! Окей. Малко. Малко. Оле, леле, тук се ставаше букак, що си метнах мотовилката толкова рано, бе. Споко аз имам пайбом. Че ще си го изкараме така. Тръмиш през мен обаче. Тук беше ебати букак и това, да си го спомням. Е, о, е, дебеля, е, убих и те. Окей, готов съм да метна. Окей, няма мет. Защото няколко зомбита... Тук спомняш си къде се бяхме каширали въгъла, бе. Е, вам, вам оцеляхме тук, ей, бе, бе. Въгъл, пак въгъл, ело пак в някой въгъл. Че мене ме стрелят нашите, бе. Че е лъгъл, лъгъл. Тук не знам къде бяхме даже. А. Е, нагоре сме. Ай, ти имам молотовка, влизи, знам. Тук ставаш много голям купон по едно време, не знам от какво беше. От колите ли имаш някакви колите към мен? О, да, не трябва да ги стреляме. Хънтър му е бах майката леко. Опа, бати, ще спори. А, има джоки. Смокър, да. Опа, опа, опа. О, фак. Тук сега си малко си ебаваше майката, да. Трябва да се върнем. Споко. Пай бом. Чакай, има ли още молотовки? Не. Деба. Ти май ги изби повечето. Ммм. Тук не трябва да стреляме по колите, бе, ще стане много трагично. Ааа. Опа, е тая кола е с аларма. О, вади! Беге, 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 беге назад, че. Що си мятнах пай бом? Поко аз ги изнасям изнасям от едната. Те отдолу идват, човек, те отдолу идват. Молотовка. Верно ли? Да, и отдолу идват. Всяка. Мале. О, спитър, чарджър. Майко. О, чарджър, омега чарджър. О, какво го размазах с това, брадо. Посвири му малко от Джими Хендрикс. Бумъра. Лека нож бумър. Трябва да направят Left 4 Dead 3 или Killing Floor 2, човек. Те ще направят Killing Floor 2. Да, да, обаче имаш... Видяли ли то Killing Floor 2 го бяха показали, той ще някакъв много жалък. Опа, опа, там има алармата, уна кола. Уна червената кола има аларма, бе. Аха. Аз стрелям другите. А, има амо тук, окей. Okay. Аре, хванете ги тия момбите. Опа, има много аларми тук, човек. Много аларми. Просто аз пробвам да не ги... Аз затова взех меле оръжие направо, защото сме лето... А, спитър, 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 спитър. А, смокър, о, майка ти... Опа. Аз затова стрелям в краката ми буквално, човек. Аз по някакъв начин ги нацепам в главата с тази мак десетка. А, ние бяхме нагоре, аз забрах пъти тук, къде беше. Ще си пусна дрина. О, да. Че, тук тази врата отваря си? Да. Е, добре, че има нещо тук. Навънка сме обаче. Да, да. Аз проверям само да има нещо. Аааа. Тук фак. Няма ли скар някъде, бавате? Много ми липса това оръжие. Спитър. Оу, шит, ето е тук това. Е го сейф рум. Тук е сейф рума. Аз съм вече в сейф рума, бро. Бизнесът ти, аз още не съм. Аз ще се хилна преди да си ебе майката тук. О, мага. Ели сме от майката да го става ли? Но ясно. Аре, аз го ставам. Че я ще хилна преди да атакувам. Ще вземем всички хил пак от майка. Да, точно.
Омага, чапче ли това ги нападат? Или просто да ги изоставим, знаеш какво? Да, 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 аре, аре, зад ми жърт сме зад. Джичи. Его. Кво да го видим? Трябва да ги изчакаме да умрат, човек. Е, сега ще умрат споко. Гей, чарджа, аз го виждам преснато и какво причинявам нарушил, човек. Буквално е бал майката нарушил. Елис, няма ли го убият просто? Тука може ли изстрелям? Не. От другата врата може. Та на излизането може. Чарджера е тука, да. Ама то тава ще не мога да отворим. Аре, още иска да помогнем на Елис. Ама помогнем да го убием, да ми по-бързо. Ами... а, да. Няма молотов, къде ще го запаля това букук. Аре си хвайме, аре си хвайме. Чакай. О, мой гъд, човек. За 7 повече. Уууу! За мей! Аз ще въртнем още един левел от кампанията. Ако искате още клипове на Left 4 Dead 2, пишете отдолу. Или и посетите лайвстрима. Или да, лайвстрима на Вай, който е... кога? А, след 15 минути. Да, бе, част този клип ще го включа доста след лайв стрима. След половин час някакъв. Аз преди ще стримвам стримвам. Стримвам всеки ден. Как ще стимвам, флик? Стимвам всеки ден. Ти между другото, знаеш кой стимва? Кой? Чунката. А? Нали се сърчи? Да, срещам се. Зекси... Зекси Винкила, човек. Ай. Кай Винкила си за? Е, Зекси Винкила, скин. Ааа, някакви други... О, Узито. Има Винкил, човек. Има ли? А, аз го взех. Е, аз имам бръм бръм. Ай, почваме. Че са живи. Ти са много жалки. Тука на къде беше пътя? Но тук отварям врата. О, или тук отвънка си спомня, че беше много трагично. Навънка съм, братле. Чакай. Са, да задействам ли алармата просто от тъшак? Да. Е, тая кола не работи. Уу, хедшот! Верно не работи, човек. Тая кола е бъгала. За който малко се радвам, че не също се бъгала. То сигурно Цети ще си вземе така кола. От продаванка. За 2 лева. Нека кола за 40 лева. А тоя зомби постана ще, окей. Но то е OLXBG, бе. А, да, вече е OLXBG. Майко, скачат някакви изроди на всяка, е. Але, то е ли с моя бават майката, бай давай. Аз тук влезах в някаква къщичка. Тук имаше уич някъде, си спомням. Оле, ле, какво става тук, бе? Не знам, ама аз ги плювнах. Смокър, бе. Аз си хвам, бе. Аз им плювнах майката. О, нацепех една кола. О, руша ги бяха майката. Много ясно. Stay with friends, е добре, че... О, бих дебели още преди излеземе. Искат да хилна руша. Поред... Ето къде беше ека уич. Танк да ме е бела тук. Тиче. Хилна руша. Ме ще го чувам. Така ека беше тоя уич. Ааа, молотов. О, why not? А, вземи why not. О, мага, Влади! А. Чай, идвам. Е, кой ме? Добре, че бях всички обикновени зомби, нече. Аз ще игра с това. И не, няма да игра с шотгана. Шотгана не мога игра тук в ръководите. Пълно тук са. За кой има толкова много стаи, в които няма абсолютно нищо? Мене това много е дразни, че. Ще пробва. Е, май са през дупката. Чай, има още... А, ето си има... Тук има Pain Pills. Взема Pain Pills. Чух нещо много гадно. Чарджер! Къде си? Ела, е от тук. Къде че паднем ли човек няма... Ага го убием просто. Хе-хе-хе. Пълго разстрелях тоя букук. Аре. Аре. Знам къде бяхме. Тук е като The Walking Dead, бата. Не, там сме, ме. О, пак ти беля. О, Скар! Йес! О, йес, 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 бич! Ха-ха! Аз ги фащам тия за тебе. Кой ми ги стилва, бе?
Това има някакъв тъп пистолет. И нинджи. Нинджа зомбит. Teenage Mutant Ninja Zombies. Чувам Hunter Ass. Ай, много тъпо го метнах това. Ай, нищо ми ще пак го хваща. Оооо, вали! А, идам. Между другото съм с скин на Iron Man, ако се чуете. Оу, чарджера, фак! Рошел е ГГ, знаеш кой е, това ще им помогне малко. Спокове, Рошел. То чарджера е па майка. Те тук дойдоха и се самоизбихава, те гледай ги. Това е добре, лайното е добре обаче. Лайното е добре. Trade melee weapon for pistol, никакъв шанс. Аре, какво стреляме? Аре, хубаво мина там. Нека вече път. Тук вътре в сграда си помня, че имаше нещо яко за лутване. Оп! О, мага джоки! Окей, мисля. Аз го чувах, ама не знаех къде е джоки. Или нямаше нищо. Не, тук няма нищо. Няма било друга сграда. Кво е това? О, what? Йоу! Окей, Какво направи тук още лата? Взривих нещо огромно. Ето къде това уредито го използвах. Оу, фан! Зад нас има. Дай вътре в сградата, е в тази сграда беше, да, в тази сграда беше. Подпалих повечето. Е в тази сграда се помче беше, да. Майка видео! Това имаше... Безкрайно. Тук имаше нещо... Добре, защо този път няма нищо? Оф, Рошел пак трябва да й помагаме, човек, много ми писна от нея. Та досадна, Рошел. Защото просто сега трябва да умра заради нея, но ме дразна. Бата просто да умре. Омага, вали! Чакай его. Ааа, мистер Хънтър! Мистер Хънтър. Чакай, са хилна. Тук има пилс, окей. Окей. Ако мога да ги взема. Опа! Оо, спитър! Мога ли да ги взема, плиз? Thank you. Там какво има? Кой знам? Пилс. Силно са си имал пилс. Омага. Да, спитъра просто и влезна при нас тука. No problem. Супер кежуал. Окей, аре да излизам от тук, защото на там. Тук има някакви неща. А, има малко гънове. Има някакви гънове, като се тъпи също. Опа, опа, това уич ли? Пайбом ли? О, аз имам пайбом. Да, уич. Къде обаче? Изключи лампата, изключи фенера, изключи фенера. Това ли? Това не е уич. Но там. Ей, я! Къде? Аре, готов си. Едно. Омага. При мен е да сайдвам с доктор Ку. Давай, давай. Омага. И гори ми смокър, човек. Това е фана, човек. Цепи, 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 мале. Да, ето при мен, дами и господа, е да сайдвам с доктор Ху. Точно си доста скинове на зомбитата. Може до туркшопа си ги стеглите нещата. Става за една секунда. Омага! Холи шит, братле. Тук вътре има много цигани. Вече. Няма някакъв пайбом за мене. Ноп. А, има молотовка за мене вече. Break room. Е, ой, има тук... Кай го, амо и медик пак. Къде е медик пак, да го взема? Е, бе, тук. Къде е медик пак, да го взема? Е, го? Още го знаеш? Нямам такова медик пак. А, окей. Е, тук съм. О, да, тук си го смъчи, беше много жалко. То как не го отрега, то се качи на лампата. А, оп. Оу, шит. Охо. Оре. Чай, ще фана първо спитъра. И сам мятам пай... нямам мятам пайбома. Все още. Добре, но макев и... Добре, много е тъпо да, няма, да има стай, в които да няма нищо, човек. Това е ужасно. Това кое... Е? Опа, опа, тежката. Yes. И ще трябва да излизаме от тук. Аре, ще ти взема скара. Не тук ли бяхме, накъде? На тук... не. Трябва да свичи, трябва да флитнем свича. Е, на тук сме, на тук сме. А. Най го е свича, да. Че ще флитна свича. Флип? А дигал ли е? Не ми трябва дигал. О, фак. Аре, почва се. Почнаха ли да излизат? Мхм. Тук къде беше точно купона, бе? Аз бих забрал. The party is here. Омага, хънтър! Омага, бе! А,
означава. Да трябва да стигнем до ей там някъде. Да, през гаража сме да стих. Ей там. Его, отваря се, отваря се. Айво, ева. Аре до. Кляка, аре, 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 CM коуч. А пати буква. А това е много циганско, човек. Чакай, метал му. Ева, минахме. Да, е. Да им помогна малко, на уния. Трябва да изключиме армата на ръж предполагам. Ах, Синди ни има пайп бомб. Там има ли нещо? Нищо не. Аре, не тука тога. Идват. Е, много мал за пръст фаер оръжа. Това ще помогне тука. Готово. Ръчна до тъпата арма, бе. А, че трябва да се хилна аз. Тя нашите не могат минат. Чакат смолк. Готово изключих я. Файера, да? Окей, аз търся нещо. Но и тука... Дефибрилатор, нещо такова. Ама аз вече съм само с меле уепен, защото съм идиот. Що фърли си това? Не бях с тежката, но мисля, че круши ми. О, аз съм гъга, братле. Оле. Няма някакво оръжие тук, бе. Ей, бе, майката. Поне имам... това... резачката. Ме бам майката. А, тук има амо, бе. Тук има молотовка. Тук има амо, бай, бе. А, пайбомб. Има пайбомб тук. Амо. О, май гад! Аз нищо не мога направя в случая. Танк. Хълк. Ще му оба майка споко. Аре, умри бе танк, къде е това? При мен е хълк, да ми усовиждате, че танк е хълка. При мен е хълк. Ще взема пайк бомб. Тук има молотовки, които ще вземеш. Окей. Не, тук при мен. Чай. Две държа. My prayers, bro. Но тъпо, че ботовете не знат кога да мятат. Пайп бомбови молотовки и какви неща и някакво дразна. Да, верно. В смисъл те мятат, ама не мятат точно кога трябва. О, тук си го спомням, тук е много жалко. Ще ни ръшнат много тъпо. Охо, окей. А има и луч. Ея, бич! Опа, опа. Две, три. О, винаги аз го отнасям срещу тъпи луч, бе. Кой е долу в момента? Ема тя тръгне някакво към мене и зави към тебе някакво супер рандом, че. Издрифтира към тебе. Да. Аз се стартълнах. Йон! О май гад! Се оставаш, аз скочи върху мене докато се хилвам и направо съм GG, брат. О, тук спомчи още танк, вай. Ела. Ей, тук спомня си кога веднъж един танк направи на нищо, че. А, тука? Да. Това ми е любимо. Ти имаш някакви оръжия тук някъде. Айто хилт пак има. И други война. Аз взема пистолет също, че пистолет ще ми послужи. Аз ще се навия на шотган. Скар? Да. Ето скара с годрот. Шотган ще ми е по-рот скара, не много мраз за бърз. Чай. Е това. Не, сестро. О, хънта. Но аз. Окей. Okay. Знаси ги повечето. Мисля, че горе-долу си трудиш. Бил. О май гад! Много ясно, бе, бате! Много ясно, че ме направи на нищо този дебелия пук. Изпитър. Изпитър, бате, и нищо не виждам. Аз съм на земята даже. Аз нищо не виждам. Хелп ми. Чай. Чай, хелп ми. Ти ще зад мен, окей. Стои са. Готово. Майко, тя рушава. Get your ass up! CM coach! Че аз са хилна си, а? Ели стъпля, бе, бате, бе. Майка му да е от тапака. Шил, не вери си. Рушава умрява. Да, туш. Но тука сме. А, опа. Ето. Сфани го това, ще го странно. Ако ме нещо. А, чакай, бе, намерих си тако. Не, тука сме, бе. Да, идвам. Да, надолу сме, верно. Сме нагоре? Не сме надолу, нагоре сме. А, нагоре сме. Аз спомням, че тук надолу беше някаква огромна дупка, че. Йо, нагоре сме. Чай. Охо!
Пате. Това беше добро. О май га! Много беше добро. Пред мен идваш с някакъв бойлер, човек. Спитър даже. Добре, това ще помогне. Ай, чао, пичове. Ааа, спама яко. А, what the fuck? О, всички сме гъга. Вау, сериозно? Сериозно ли Спитъра ни уби? То Спитър. Да, дами и господа, това е всичко. Ще се видиме, когато се видиме. Аре, чао!